Здравейте, сега съм Макс от България, аз съм Перси и това е следващия епизод на Ultimate Team World Cup. Искам преди да започне епизод да изнеса нещо много важно. Всеки в коментарите пише как да го играе това нещо, няма как да го играе това нещо без да сте закупили самата игра, оригинална, с пари, с кеш, зелено, как искате го разбирайте, да сте откраднали от магазина. Няма как да играете Ultimate Team World Cup без да сте закупили играта. Това не е патч за пиратска игра, това е Ultimate Team. Влизате в Ultimate Team при закупената игра и виждате откъде може да влезете в Ultimate Team World Cup. Е, сега ще ви покажа къде ми се появи на мен. Айде, зареждай, бе. Ето, къде ми се появява. Ето, тук ми се появява у FIFA 14 Ultimate Team World Cup, или да го прочета правилно, 2014 FIFA World Cup Ultimate Team. Това, ако обичате, не задайте повече тези въпроси, Перси, как да го играе, няма как, ако не сте закупили играта. Ето, тук ми се появи, вижте, ето тук ми се появи, аз натискам върху него и то ме пуска в другия мод. Значи за пиратски версии, не знам, аз това не се занимавам с него, за пиратски версии мога да има някакви моднати версии, мога да има някакви глупости, но точно специално Ultimate Team World Cup няма как да се играе без купена игра. Така че е време вече да започваме епизода, тъй като наистина казах каквото има да казвам и да ви благодаря също така за многото коментари под клипа и за многото предложения. В крайна сметка избрах да играя с екипите на Холандия и Германия, така че е време да започваме. Виждате моята схема, вероятно в следващия епизод може да играем и с бразилския отбор. Да започваме. Така, между другото, все още съм на 8-я финал, тъй като се поизлокомих и исках да го доиграя, но отпаднах на четвъртфиналите или на полуфиналите, не знам точно къде отпаднах, но се надявам, че ще преминем тази фаза. Виждате отбор на моя опонент, доста добър наистина отбор. Харесвам и Франк Рибери, просто няма да коментирам. Време е да започваме този матч. Се надявам, че ще успеем да преминем, макар че отбора на моя опонент е наистина стабилен, но нашия дефанзивен отбор може да го пребори. Много тъп гол. Много тъп гол на Франк Рибери. Защо? Защото исках да сменя на Венсан Компани, за да мога да взема топката. Вижте това на повторението. Ето вижте, само гледайте Венсан Компани. Исках да го сменя, не успях, с Пике направи шпагат и топката ми вкараше. Аз натисках постоянно бутона за смена на играча, но той така и не се смени и отново ми вкарат гол по един нелеп начин, поне според мен, тъй като играча просто не ми се смени и не можах да изчистя топката. Тя беше на половин метър пред него. Жалко. Серхио Рамос се беше изнесъл чак на центъра, доста интересно решение от страна на Рамос. Ето я и ето го добрия пас към Марио Гомес, който много трудно може да пропусне, но тук Куртуа. Наистина Куртуа показва добър рефлекс и спаси тази топка. Смяна още в 26-та минута, Жерар Пике напуска на него място Марио Гьоце, тъй като тази схема не проработи изобщо, дори бих казал много лошо от моя страна, но сега се надявам Гьоце да вкара малко повече техника и бързина в състава ми. Великолепен пас към Икай Гюндоган. Това трябва да е! Бах ти тъпата игра, брат! Нямам думи! Нямам думи! Бентеке. Те са тук, ако не вкара с глава и то с Бентеке, просто късмет ще не вкара с глава тук. Добре, това си беше гол вече. Ма аз какво може да направя? Трябваше да натискам. Трябваше да правя атаки. Просто нямаше какво да направя в защита. Просто тук наистина. Гол. В момента записвам след епизода, нито съм в играта, нито нищо, просто бех откачил. Не може, не съм сигурен точно какво стана с Икай Гюндоган. Не съм 100% убеден, но нещо се случи. Преплете си краката ли, какво стана? Какво се случи, не знам, дуспа ли трябваше да има? Право ми кипва главата вече. Също така с Венсан Компани положението е абсолютно скандално, как не мога да ми смени играча половин час. Натискам бутона половин час да ми смени играта, за да мога да добера до топката и накрая натиснах шпагат с Пике и просто нямаш какво да направя. Съжалявам, че откачам, но просто е изключително помия това се случва на мен и не знам, просто е глупаво е. Аз не мога да си печеля мачовете по този начин. Съжалявам, че удвам, ама ми идва до гуша вече. Да, това е този епизод. Надявам се епизодът ви е харесал, макар че беше пълна просотия епизода.
Очаквайте следващия епизод, ако... Ако наистина, надявам се, да няма повече проблеми с игричката, да не ми сменява играча и моите да си чупат краката взаимно, съжалявам, ама това е. Това е реалността за момента, трябва да го приема по някакъв начин, макар че съм изключително изнервен, трябва да го приема. Това беше от този епизод, надявам се епизодът ви е харесал, до следващия път. Everything rides on tonight, even if I